От Народното събрание в България и съм тук в Украина за събора на българите в Украина, на който ще дойдат също българи от други държави. Не само за да поздравя българите тук от името на Народното събрание, но също така да се срещна и с другите българи, всички заедно, както на времето завеща нашият владетел Кубрат, владетелят на Велика България, на старата Велика България. Знаете за неговия завет с нопа пръчки. Ние отново се събираме днес при неговия гроб 1336 години по-късно, което може би е един знак, че неговия завет ще бъде реализиран, че той ще се спазва и че ние българите ще бъдем заедно. И накрая бих искал да ви припомня девизът на българският Великден от миналата година, който беше формулиран от тогавашният премиер на България Иван Костов, който каза: срещнеш ли българин, подай му ръка. Желая всичко хубаво на банатските българи също така. Те са наши братя. Здравейте, българи! Днес е събитие за Украина и голям исторически ден за всички българи. Първият събор на българите в Украина. Тук, до курганът на Кубрат, владетелят на старата Велика България, който ни остави един завет. Завета да бъдем заедно. Това е един свещен завет за всички българи. И това, че ние тук отново сме на същото място заедно 1336 години след неговата смърт, показва, че ние българите можем да изпълним завета на Кубрат. Ние можем да изградим духовната общност между всички българи, независимо къде те се намират. Аз съм тук, за да ви поздравя като пратеник на българският парламент. Но също така се радвам, че тук също са българи не само от България. Тук има българи, живеещи в Румъния, в Молдова, тези, които последваха преди повече от 1300 години хана Спарух и основаха Дунавска България. Но тук също има и хора, които последваха хан Котрак и основаха Волжка България. И тези българи, които заедно с вождовете Кубер и Мавър се заселиха в Македония. Днес ние се събираме тук, в Украина, където българите са живели, може би, от втори век насам. Там, където лежат костите на нашите праотци и прадеди. И това, което мога да ви кажа, че чувствам в момента, е, че българският Бог е жив. Аз бих искал да ви припомня девизът, който миналата година в София, по време на българският Великден, това събиране на българи от чужбина, беше формулиран от тогавашния премиер Иван Костов. И то е: срещнеш ли българин, подай му ръка. По този начин ние можем да изпълниме завета на Кубрат и да бъдем силни и уважавани от всички други народи. Аз бих желал да видя българите от Украина да живеят щастливо тук. И за това бихме могли да работим заедно, да постигаме заедно целите, които се поставяме. Благодаря също на тези българи, които дойдоха от България тук. Те са едни истински патриоти, които показват, че за тях българската идея е жива. Ние можем да формираме
българската общност. Заедно с депутата от Украина, от украинския парламент, господин Габер, ние сме депутати и в Съветът на Европа. И смятаме, че там също можем да си подадем ръка като българи и да работим, за да постигнем всички тези цели, които стоят пред нас заедно като българи. Този ден наистина исторически, аз се вълнувам много да бъда тук заедно с вас. Благодаря на всички, които са тук и желая успех и до година отново да се видиме тук на гробът на Кубрат и също може би в Харков, където е гробът на Аспарух. Тези, които бяха наши владетели толкова време назад, но които ние не сме забравили и продължаваме да помним, защото сме българи. Благодаря ви. Има българи от България, които дойдоха специално и аз ги поздравявам. Има българи от Румъния, от Банат, от Молдова, от Тараклийският регион. Има дори представител на тези, които пазят паметта за Котрак при Волга. Така че тук ние поставяме едно начало на един първи всебългарски събор, обединяващ всички българи по света, независимо къде те живеят. И се надяваме, че този събор ще продължи да ни обединява така, както духът на владетелят Кубрат на старата Велика България, който ни призова тук, обединяваше българите тогава, преди повече от 1300 години. Преди 1336 години, според историците, тук е бил погребан нашият владетел и сега ние, неговият народ,
идваме да се поклоним отново пред неговия прах, който почива в тази могила, и да припомним неговия завет, който е вплетен и в българския герб и чийто надпис стои над входа на Народното събрание, а то е съединението прави силата. Това е завета на Кубрат, който ще помогне българите да станат една общност. Този велик завет трябва да ни обедини в новия свят. Българите са един древен народ, а българската държава и унгарската държава са единствените две държави, които от тогава до сега останаха на картата на Европа. Ето защо ние трябва да сме горди, че сме българи и че сме тук на това място, където лежат костите на нашите праотци, където лежи праха на обединителят на българите, създателят на Велика България, Кубрат. С моите колеги от парламента дойдохме тук, за да ви кажем на вас, украинските българи, че България не ви е забравила, както и вие не забравихте, че сте българи през повече от 200 и повече години, откакто избягахте от османския поробител и дойдохте да живеете тук, в територията, която днес се нарича Украина. Благодаря на всички вас, които сте тук, и вярвам, че заветът на Кубрат ще ни обединява и в бъдеще, и че заедно ще можем да постигнем нашият национален идеал, всички българи в една духовна общност.